Така, Искрене, говорихме на брега за разни неща, за цветове, за размери и за такива работи. Сега е време да покажем как се водят тия примамки. Първото и най-важно нещо е бавния глайд. Кастинг всеки може да прави, няма да се занимаваме с тази тема в момента. Дай да покажем на тези хора как се прави. Какво точно трябва да правят, за да постигнат този глайд, за който този воблер е правен? Ето сега ще покажем с Искрен как точно се прави това глайдване, което отличава тази примамка от всички останали. Кастинг. Какво правиш точно, Искрене? Плавно придръпваш и отпускаш влакното, за да се получи корем. Точно корем. Така. Да. Връщам пръчката назад. Като тук, разбира се, може да се получат безкрайни вариации, може да забързате, забавяте, може дори да правите паузи, ако се наложи. Така, при гладка вода бавното ворене се получава много прецизно, много добре, когато е по-накадрено или има вълни. Аз лично предпочитам една идея, една степен по-бързо въртене. Не му давам толкова много место да ходи ляво-дясно, малко по-късно го правя самото движение. Това се получава просто с малко по-бързо обиране и съответно по-бърз твич. Във вълни използвам различен тип проводки, от сплашинг до по-шумен сайт-то-сайт. Шумният сайт-то-сайт с гар се получава с леко припомпване на бланката при туч. Се опитам да го покажа сега. Ако искате гара да върви безшумно или тихо, което е много полезно при пасивна риба, някой път обаче изисква, рибите искат по-шумно обръщане на посоката, то се получава просто с такъв по-здрав твич. Ето. Значи разликата тук при по-шумното обръщане е просто малко по-голям, по-рязък натиск на бланка. По този начин примамката обръща посоката доста шумно, а не типичното така по-безшумно движение. Във вълни често правя смяна на темпото в някакъв момент, било то в началото или в края на проводката. Обикновено, така за мен, нали, смисъл от това са мои някакви лични наблюдения. При падането на примамката обикновено правя няколко много агресивни твича, след което променям рязко темпото, използвам стопове, т.е. пълен стоп на примамката и отново старт. Като при смяната на темпото на ворене в особено на непознати места, успявам бързо да се ориентирам към проводката, която самите риби искат в момента. Така, значи след пропадане на примамката, обикновено, когато съм на непознато место, правя няколко агресивни твича, след което няколко много бавни придръпвания. Много често ги повтарям, докато се ориентирам точно на каква проводка взима хищника. Кога ти взимат по-често? На паузите или на забързвания? Много често взимат на паузи, друг път се е случвало да вземат при агресивни
при агресивния твич, но най-често взимат при пауза. В стоп, когато примамката замира от положение ляво към положение дясно, много често има удар. И нещо още много, много важно да кажа и аз заедно с тебе, нали, за един детайл, който трябва да му обърнем при всички положения внимание. И това е ето това нещо и естествено това нещо, което се крие зад това нещо, т.е. вашите очи. Най-важното като част от риболова в случай, когато ловим с повърхностна примамка, е да имате зрителен контакт с нея постоянно. И за тази цел трябва да имате и хубави очила, за да може във всякакви условия да следите какво става с примамката ви и какво става зад нея. Защото иначе всичко това, което Искрен ви обяснява, няма да ви доведе на 100% до успех. Зрителният контакт, движението на ръцете, всичко трябва да е в синхрон и най-вече да се оглеждате за хищника, който ви преследва. Защото това ви дава много информация, която може на финала да ви доведе до успех. Искрене, урока беше плодотворен, надявам се за всички. Благодаря ти още веднъж, че ни отдели от времето си и ти пожелавам и занапред да правиш все така хубави, интересни и най-вече успешни примамки.